Сега ще играем на Gartic Phone с Искрен. Ние сме Glitch Gamers, пичове. Този път ще се получи да го заснем и хора, вие ако знаете колко чакахме, колко опити правихме, направо, моля ви, ударете лайковете, моля ви. Много се извиняваме, че толкова не сме заснемали, но се опитвахме да заснемем без звук. И хора, да, и хора, интрото 54 минути. Хора, 54 гледания на нашето интро. Извиняваме само. Да. Искрен, давай напиши нещо. Бебе, добре. И да, хора, това е Gartic Phone. Discord, абсолютно всеки знае какво е Gartic Phone. Тиче. Така, на бебето трябва да му е по-малък кръка. Те ще му го правят до тук. Хоп, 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 хоп. И хора, сега ще видите от моя екран. Защо си толкова тъжен? Ами аз не съм тъжен. Само ти говоря. И хора, сега си правим глупостите. Глупостите. Сега правим нещата тук на Gartic Phone. Тънки? Да рисувам грозно, знам. И той рисува грозно. Да. Това ще е нещо като плишва глава. Все пак бебето е... Бебето също не се е родило. Ще направим така. И сега Искрен, видеото ще трябва да го едитваш, by the way. И забравя да кажа хора, че аз заснемам видеята, пък той ги качва. Нали така? Нали така? Да, ти Моето бебе какво се е направило? Моето бебе е нещо като Момо. Като Момо, хора. Бебето ми като Момо. О, не, аз мразя му. И ако искате още клипове на Gartic Phone, всъщност още по-дълъг клип на Gartic Phone, ако искате, аре да наберем 2 лайка. Не. Да наберем 20 показвания и ще направим. Да. Беби. Момо. Ето го момото, хора. Да, беше, че пише друго. И да, хора, окей, аре, чао. Това е всичко. Абонирайте се, лайкайте, ако искате. И ще има Gartic Phone клипове, ако съберем 20 показвания. Аре.